Готови сме, жено. Ей сега ще го извикам. Ами айде, викай го. Синко, хайде, че тръгваме. Айде, че отиваме. Айде, тръгваме. Музиката да почва и отиваме. По сватовите да оплетем булката. Айде, тръгвайте. Добри гости, будижари, сватове. Добре дошла, Свала, добре дошла. Добре заварила, жива и здрава, честита радост. Айде, благодаря и на вас честита. Сега ти нося принос за сватбата. Утре ще ти го върна като дом на гости. Честита радост, Слава! Да сте живи и здрави! Бог здрави да ви даде! Добре дошъл, свате! Добре дошъл! Ето го младоженика! Добре дошъл! Дай хубавото момче на селото! Я погледнете какво момче ви даваме като капка. От 3 места иска нашата булка и не окандиса. Ама ние да не ареса, само ние направихме така, че ареса. Айде, свате, да си мълчим сега. Айде, Слава, готови сте, нали, да оплетем булката сега, да я оправим? Който? Всеки имаш, всеки. Как се? Айде, булка. Зеленият цвят е цвят на живот. Събудили се пролетта всичко става зелено. И вие, така. Както този обръч няма край, така и вашата любов да няма край, вашата обич. Да сте живи и здрави, да и лядите двамата заедно. Плачи, ама оставаме си без дъщеря. Еми пак синжа ни дой. Хубавата оплетоха направиха, а сега като ти сложим венчето, ще станеш още по-хубава. Свиргенът ни е хубав, ама и булката ни е хубава.
Айде пък аз сега да си дара плитачките. Честито плетене булка. Жива и здрава. Честити дарови. Айде, невесто, както това кълбо лесно се изхлузва от тука, така лесно да си раждаш рожбите. Да си жива и здрава, да народиш повече рожби, да радват и нашата къща, и на сватовите, защото ти си и мирничка. Дай Боже, дай Боже. Дай си моят телефон, а не с клопка да те ги стига. Айде, невесто, както са пълни престилките, така да ни са пълни къщите с пари. Както е пълна престилката, така да ви са пълни хамбарите. Както е пълна престилката, така да ви е пълен дворът с деца, с веселба, с здраве и с всичко най-добро. Мама, не кажи един пълен на ръка. Айде, сватя сега, да изиграем едно хоро и после да видим как ще се отсрамите на трапезата. Колко е Слава? Как да поиграм, а после да видим. Самоден състав Каравеловски славей, село Каравелово, община Карлово. Аплодисменти за тях и тяхния обичай плетене на булка. Грамота за госпожа Мариана Георгиева, художествения ръководител на състава. Заповядайте. И сега от нея ще чуем песента "Песен за Левски". След песента за Левски ще чуем мъжки певчески състав Веселяци, отново от село Каравелово, община Карлово, с художествен ръководител Димитър Озунов. Те ще ни изпълнят песните "Чие това стадо" и "Дядото и бабата". Приятно гледане! Thank you.